Здравейте, приятели! Днес играя поредицата Аз срещу вас. Играваме срещу The Football. Христо Рангелов, по-скоро. The Football му е канала в YouTube. Ще го оставя долу в описанието, ако искате да се абонирате. Ай, по-добре да го направите, съветвам ви. Има интересни видеа, понякога интересни компилации качва. Абе, забавни неща има в неговия канал. Айде сега да видим какво ще направим в тази среща, драги зрители на моя канал. Айде, айде Ицак, давай ми тук реквест. Започваме тази среща, драги зрители, като гледам нашия приятел. Доста силен отбор има. Поне това показват първоначалните данни. Дано да не ме бие с много. Защото иначе ще се разплача. О, какъв отбор. Какъв отбор, драги зрители. Аз дал 500 и не знам колко лева за мой отбор. И за нищо не стават. Добър е този отбор. Абе и моите не са лоши. Сега ще ги видите. Само дето съм малко изморен, защото до сега играх матч и бех под всеква критика. По-добре да не... Тоест, ако ви снимам, ще ми се смеете, ще ми се подигравате. Така че мога да ви кача някой клип да ми се подигравате. Мен не ми пречи. Хайде! Всеки мач започва по такъв нелеп начин. Защото съм идиот. Атака на нашите. Пол Погба. Какво има тука? Дуспа ли има? Добре, че не я вкарах, иначе щех да ревна. И ми дай ми дуспа. Що ми даваш? Дуспа, че бия дуспа. Имаше някакво съприкосновение. Айде, биеме с Видал. Тази стрелка много я мраза. О, пропуск, дами и господа, народни представители. Защо пропуснах? Много съм прост. Ми тази стрелка винаги ми пречи. Как да намана, бе, хора? Как да намана тази стрелка? Кажете ми. Погба е контузен, но ще играе контузен. От тук удар. Там моите хора се търкалят, контузени, убити. Какво става, не знам, е ги двама. Много се риташ, брат. Престани. Как да игра аз? Те са ми контузени играчите. Защо пропускам за пореден път, бе, брат? Стига, бе! Ъгъл фудър! Възползвай се, бе, брат! Еми, майката! Нищо не става. Добре. Ще пробваме второто полувреме. Какво да правим? Такава е съдбата. Тук Погба дали ще вкара? Защо не можахме да натиснеме като хората, бе? Защо не аби, бе? 84-та минута. И нещо и тук не абихме. Слабичко. Баси майката, баси чудото. А, тук има продължения. И давай тогава продължения. Още 30 минути мъка. Не! Не ми вкарвай, моля ти се. Добре. Разминаваме се. Тук ме изненада, много сериозно и ме повежда с 1-0. Ту... Про...
тактика, защо? Стегни се, Владиславе, тапанар. Добре. Бързо се върнах в матча, обаче защото толкова късно. Не мога да вкарам 105 минути гол. Тук може и да вкараме, обаче няма да вкараме. Защото не става. И пореден пропуск, пореден пропуск, пореден. И пак ли я бих така калитарски, бе? Приятел, вкарай ми я да не се мъчим. Дуспи, за пореден път дуспи. Там губа винаги. Колко за малко не я фанах. Добре, че беше тука стрелката вече. Ще се възползвам аз от тази стрелка най-накрая. Като има шопане. Мама! Край с мене. Падам. Падам за пореден матч. Няма да мога да спаса та. Познавам се. Аре бе, да си играеш. Паднахме за пореден път на дуспи. Играх много слабо. Пропуснах 10 гола, но това е... Това съм аз. Абонирайте се за този пичага, който ме би на дуспи. Като цяло се държеше добре. Добър матч за него. За мен е много пропуски. Това е положението. Живота продължава. И те така. Аре бе, да си играеш.